А просто празнуваме, че сме събрани в Неговото име. Така, аз благодаря, че първо за милостта и любовта на нашия Господ. Вие знаете, че тук на това място пастируваше брат Люскан Маров, който не е тук сред живите, той е горе в нашия Бог. Един негов заместник, той не е от вчера, мисля, че в доста години е негов заместник. И искал да бъде регистриран към църква на Бога Нов живот. Но благодаря на Бог, че тази вечер той отвори врати и така да можем да се съберем. И вярвам, че няма да е за последно. Ние ще продължаваме да служим на нашия Господ Исус Христос. Аз наистина като християнин се възхищавах много на брат Люскан. Той ми беше като пример. Ние запознахме с него още от 50-та църква, много отдавна. И се радвам, че църквата продължава. И има някакви... Тук като ръководител, аз благодаря, че църквата нека да гори, нека да има работа, защото нивата е голяма, работници се нуждаят. Аз благодаря на Бога. Това, което Господ е благословил, нека да бъде. Амин. Хвърляха мрежите и цяла нощ не можеха да ловят. Иностранци бяха уморени, изтощени, гладни, спеше им се, нямаха пари как да закарат семейство, бизнеса се провали и внезапно пребраха всичко. Внезапно дойде учителя, господаря на господарите, царя на царете, лекарът над лекарите, спасителят на спасителите. Казват, би ли ми дал Бог е навсякъде? Ами много неудобно да знаете ли, какво си мисля, когато ме така неудобно? Мисля, че понякога наистина живота ни с Бога е изпълнен с много трудности. И не винаги не е много удобно, не винаги е много комфортно. Ние хората сме свикнали да ни бъде винаги удобно, да ни бъде винаги комфортно. И винаги се стремим, така, че когато си купува разни неща, за какво я купува? За да е по-удобно. Купуваш си кола, защо? За да можеш да отидеш някъде с тази кола. Нали така? Едно нещо, което направи Христос, като беше на земята, направи, и то е даде личния си пример как трябва да живеем живота си тук на земята. Едно от нещата, които на мен най-силно ми направи впечатление от целия живот, това е, че той обичаше хората. Ти да правиш кардиограма. Ти, Господи Боже мой, да изследваш. И Боже, нека нашите сърца да бъдат в Твоята ръка. Ти да ги държиш, Господи Боже мой. И татко, моля те, толкова много пастори днес има тук. Нека да си грижим за църквите. Нека да си грижим за хората. Нека да показваме и Твоя съвършен пример. Нека един за друг пътища, каквото работи, пази го, татко мой. Моля те, ти бъди с него. Благослови, Господи Боже мой. Вярата на два детей е голяма. Господи, ти употребяваш децата и ти си грижи за тях. Благослови, татко, този човек. Благослови това семейство, което го очаква. Моля те, Боже, нека да бъде